Здравейте, колеги, любители на спининговия риболов. Днес пак сме на река Марица, за да се опитаме да уловим някоя трофейна риба и естествено да тестваме новият воблер, който имаме. Цвят БГ, българското знаме, бяло, зелено, червено. Ако ви харесва това, което правя, абонирайте се за канала, споделяйте, лайквайте и коментирайте. Сега ще ви покажа всъщност какво използвам като монтаж за спининг риболов по Марица. Значи карабинка и така наречения безвъзлов конектор. Как да използвате безвъзловия конектор? Ето така, показвам. Правим клуб, минаваме през това нещо, след това един път вътре в завитата част на телта, втори път, трети път, малко притягаме и след това продължаваме по уста да навиваме, докато не стигнем до края. Не броим намотките, просто гледаме да стигне до край. Като гледаме да бъдат намотките подредени една до друга, а не да се застъпват една върху друга. Трябва да са една до друга, за да не се премачка плетеното влакно. И ето това е резултата, след което пак притягаме. Навлажняваме малко, за да може. Сега притягаме с двата края. Фащаме и притягаме. След което свободния край влакно, ето този, за да подсигурим връзката, правим възел вътре в ето това ушенце. Прекарваме го един път и се получава това, след което вътре в този клуб вкарваме един път, втори път и притягаме. След което правим един възел просто като сейфти, пак на свободната част от влакното, като гледаме да го доближим максимално навътре, за да може след като го отрежем да не стърчи много.
И общо взето това е, го правя, за да може да се запази на максимум здравината на влакното. Ако ви е интересно това, което правя, показвам, абонирайте се за канала. Благодаря. И така, приятели, днешния риболов приключва. Слънцето почна да пада, задуха вятър. Благодаря ви, че гледахте това видео. До нови срещи!